Здравейте, искам да кажа, че ето тази Гери е много добра и абонирайте се за нейния канал, защото тя е много мила и ние с нея вече сме приятелки, много е добра, страхотна е, абонирайте се за нея и така. Да, Гергана Жекова, да, тя е много мила. И от скоро вече коментира във видеята ми, което много и благодаря и е много мила. Да, коментира във видеята ми. Извинявам се, аз леко съм болна. И така. Абонирайте се за Гери, тя е страхотна и е много мила. И благодаря, че отскоро вече почна да ми коментира и харесва видеята. Благодаря, Гери. Страхотна си. Добре, чао, приятели! Абонирайте се за Гери, защото тя е много мила и е страхотна.